Здравейте! Днес продължава да вали този прекрасен сняг. Всичко е снежно, заснежено, хубаво, свежо. И прибирайки си от гората с мой приятел Фреди, който много не слуша при това, ще си говорим за това как да си регистрираме обект за преработка на дивечово месо по наредба 26. Съответната ловна дружинка или ловно-рибарско дружество, която иска да извършва тази дейност, подава в Агенцията по храните заявление за регистрация на обекта по наредба номер 26. Към това заявление прилага необходимите описани в наредбата документи, след което изготвя една система за самоконтрол, която е много по-опростена от останалите системи за управление безопасността на храните, които се разработват за останалите предприятия. Всички указания за разработване на тази система са дадени в наредба номер 26 от 2010 година. Затова, ако решите да регистрирате такъв вид обект, позовете се на изискванията на наредба номер 26. Също така си разработете и технологична документация за случая и започвайте да работите. Но преди това искам да ви кажа, че ако срещате затруднения при изготвяне на тези документи, потърсете ме, аз ще ви помогна. Желая ви приятен, хубав и прекрасен ден!